планината роди песен. Песента възроди духа. Духът съгради Банско. Духът е силен, може би, за планината тук, тая горда планина. Тук виели са и песните. От времето по всички улици течеха вадички и тая песен на вадичките, от нея е и мелодията на нашите песни. От първия ден на годината с кукерски игри, та до Митров ден през късна есен, градът чества стари и нови празници. Възвестява ги тържественото биене на камбаните с трък здравец, блага баница и баница с ориз. Предаде се традицията от поколение на поколение, от старци на внуци, от баби на невести. Съхраниха се традиции и обичаи. Съхрани се банската песен, възрожденските къщи, ефирната църковна дърворезба и живопис, на която дори Атон може да завиди. Оседлаха Банска ли гордия български дух. Роди Банско писатели, художници и иконописци, възрожденци и изкусни занаятчии. И издигна се в Банско църква, венец на духа и кулъщ часовник, символ на прогреса в сърцето на империята на султана. Църквата Света Троица е построена около 16-17 век върху основите на средновековна българска църква. Издигната е с спомоществователството на богати бански граждани, които с хитрост и дипломация успяват да разширят първоначалните планове и да изградят най-голямата базилика в рамките на империята. Старата църква Успение Богородично е изградена преди Банско да е сформирано като село. Иконостасът е изпълнен с ажурна дърворезба с изключително търпение към детайла и художествено съвършенство. През септември 1958 година църквата е опожарена, изгаря кръста и голяма част от иконостаса. С огромни усилия днешните бански майстори успяват да възстановят това уникално историческо и културно наследство. Разнесе се славата на банските майстори по света. И дойдоха хора от близо и далеч да видят Банско. Разположен в полите на Пирин планина, град Банско е любима туристическа дестинация за гости от България и чужбина. С разнообразните си възможности за почивка и развлечение, градът е привлекателен през всеки сезон. Един гост на Банско, когато аз поразведах да го види, защото мнозина го гледат, но малцина го виждат, на тръгване ми казах следното. Георгий, вашето Банско и Перин може и да не се видят, но само един път не може. Защото, вика, вашето Банско не е като другите селища, вика. То си има свой сурат. Образ. Пазете го, вика.
Няма по-горда планина от Пирин, няма по-буйна река от Глазне, няма по-бистри от Пиринските езера, няма по-гостоприемни домакини от Банскали. През 1962 година най-красивата част на Пирин е обявена за народен парк. От 1999 година парка се прекатегоризира в Национален парк Пирин. Тази малка част от рая включва вековни, смърчово-мурови гори и клекови формации, остри планински зъбери, дълбоки циркуси и изумрудени езера. Местностите около Банско са чудесно място за пикници и излет. Прохладните гори и сини езера изкушават любителите на лова и риболова. Нищо не може да замени усещането и приятната умора след дългите преходи, удоволствието от конната езда, колоезденето и екстремните изкачвания. Всяка секунда край буйната Глазне оставя приятен спомен от красотата и магнетизма на планината.